другия е стратум или нещо подобно. Е. А, да, стратум. Айде. Стратум. Мрете, гадове. Мрете, гадове. Опа. Това не сте го видяли. Това не сте го... Аз си тръгвам. Аз си тръгвам, бате. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, вече имаме промокодове в Озон, които ви носят отстъпки на почти всички продукти, така че ако желаете, може да ги използвате. И другата новина е, че днес също сигурно ще има стрим, той ще бъде само със Сигур, но не знам по кое време ще започна, така че просто може да следите Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Ай! Къде е буста? Всички повели, но всички повели! Ей! Бате, тая кола е рампа направо! Това е много ниско! Чакай, по-тай, е, йо! Боц! А, някой умря преди да сме почнали, браво. Ево, ей, не кемпете там, бей! Бяло. Айде, пенаре! Ей, не мога мръдна тоя. Каре, аз помислих. Помислиш, че ме избуташ, брат, и колата просто не мърдаш. Аз помпере, не. Такова? Оу! Не, не, то фифи, а, рампичка, рампичка? Рампичка. Аре, всичко на бобката, бе. Е, ясно. Айде на бобката всичко. Айде, айде на бобката. Бобката по това, бе. Айде, бе. Искаш да оправя, да? Айде, айде. Ип. Замина. Сказах си. До, ясно, защото си долен тай, бе, брат. Ей, то пич да синква обаче янката. Аааа! Как да ме сме? Ох! Така, застанахме! Айде, лети, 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 лети! Той фито се пази! Добре, добре, пази се! Розово! Айде, заминавай! Леко тайничко го... Абе, нещо ми застана на тавана. Буст! Не! О, браво, донатче, браво, донатче! Кафяво? Не, не, не! Айде, рип, донатче. Да, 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 да. Воничкото, умря ли, бе? Убивайте го този тофо, бе. Дека го таргет в бате гледа. Таргет на топото гледа. Убивайте го да ме ганда, бе. Бутай го там. Айде, се. А, не жив си. Аре, бутай го, бе! Бутай го, бе! Не мога, бе, не мога! Няма... Той много лагва, бе, той много лагва, той. Да, той лагва. А аз нямам скорост. Шадо, бе. Сигурно пак стрим, бе. Ей, стрим снайпер! Бот, скол мря. Айде. Лага, той лагна, брат. Беше така чуй лагне, падна. Не, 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 не! Давай, паси. Е, тука сега ще е трудно, той има буст. Трябва да се завърп под него. Ясно. Вече нещо, ама не можеш. Давай, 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 давай. Ааа! Бгаво, бе, бгаво, бе. Ай, дай! Не, не си го и помисляй, гад. Има спитус. Трябва бегам, бате. Той идва, той идва. О, не помага. Ред? Ай! Айде, удри! Айде. Парим тука. С тия коли ще е много трудно. Пазете се, пазете се! Те се... Мегата умря първи, защото са отборни голуби. Мале, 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 тия сините колко са зле. Въй, брат, как си знаех, че това ще стане? Когато убиеш собственика на сървъра. И той даже игра от теб, така и той... Ей, не успях да го убия. Чакай, завиваме тука. Дей мърчето!
Мамино Деймър чела тук. Удри по този Деймър. Не мене бе! Не мене бе! Той е нашия стап на куче, брат! Ще ги... Айде, тохо е 8-ми нов. Гледе, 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 брат, какво правят. Майчице! Долар от мък. Ей, Денка! Тагер мръсен. Репорт. Ох! Дано после пуснат Тагер. И дано съм так. Те не ме знаят това име. Е, ще им кажа. Айде, Деймаре, заминавай! Деймара мога да кара. О! Ит маневра на Денката. Аз, брат, ти при мене ме Димън дръгна. Опа! И на моя екранът е Димън дръгна. Боц! Щяха мен да ме боцнат. Оле-ле, то нашия. Назад, назад, назад! Не наш, не наш! Мале. Ненормалници. Айде удри! Той го обърнахме. Той го обърнахме. Приключи! Айде! Пътувай! Пътувай! Готов е. Замина. Стой! Стой! Димън драг! Димън драг! Айде, питърки. Ти жив ли си, бе? Брат, колата ми отказва. Пали, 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 добре. Поне 4 по 4. Мекичке! Ела. О, пак наш брат! Гери, какво ме направиха, бе? Ти странен въпрос, мега ти обижа ми ти лице. Брат, те ме разгуби! Пак наш! Айде бе, пътувай! Наш! Това си ня някъде отдолу. Искам, а това е Деймърчето! Да, да. Сладко Деймърче! Сега ще умре. Те отгледа колко хора го търбушат. Чай. Опитах се да го спра. Айде бе! Гледай колко хора не мога да го спрем. 5 в 1 и ще вземе да ви бие. Няма, няма. Ето го, замина, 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 удри! И двамата, брат. Хахахахаха, виж какво пише. Някъв ти пише Руснак. Мале, има Торус и... Има всякакви глупости. Двама, вече си... Моята кола много не завива, обаче ускорява брутално. Ти коя си? Реблата. Много вак, много бързо се... Портива. Много лек. Тори бота май е Мерцедес. Удри! Брат, тука стана манджа с грозде. Виж чата в играта. Къде? Просто. Край! Репортвам те! Ще видиш ти дали ще играеш повече. Ти да видиш една вечер как се ебавахме с Емпера и кой беше тогава, не знам. Е, вие не се бавите много да не ви... Кой може? Ясно. Брат, беше ми толкова сладък. Оооо! Мале, как се разминах. О, не. Някой да го клипне туй. Боц. Да, да. Ей, Сашко, друг. Играя, брат. Здрасти. Здравей. Аз си писах, братле, 10 минути по-късно направо. Бах си ни късмета. Влезнах току-що. Мри! Мри! Не успях. Брат, реблата е хем като рампа. Хем е супер бърза. Жив ли се? Е, много ясно, бе. То се изпари. Е, леко, много ясно. Чай, сега трябва да взема буст обаче вече. Как се писал, бе, Васе? Е, Руснака съм, защото не съм си сменил стима, още съм с руския герой тука. Оле-ле! Добре, добре.
Майко, брат. О, брат, това го взех назад на пес да гледам. Олеле. Нали сега е почнала сесията? Не. Не се знае кое е почнала. Свърши се в половин час. Газ! Не! Де, брат, защо на кълъч бе? Що на кълъч бе? И всички измряха, щях да го спечеля, ако не бях на кълъч. Демит! Сега трябва да се пазим от емперъра, защото... Олеле, бате, аз с какво съм направил наистина? Емперъра, обрял си, загубил си паметта, не помниш нищо, не знаеш кой те убил преди. Емперъра, здрасти, ако стара е? Аре да таргваме той руснака, дето си пише. Аха. Защото тук е на кой това? Ай, аз ти, брато. Аз гръмнах, в смисъл. Върви ли, бе? Идеално. Аз гръмнах, разбираш, някой ме обърне и гръмнах. Емпера Рафа К, все така да е. А, топа мръдна. Айде, айде. Лошо, лошо. Ня! Ужас. Айде, оп, айде, този прат си подава да те. Айде, мой топче. О, тука сме много хора. А, не. Ще падне, ще падне, ще падне, ще падне! Айде, мали, колко заминахме на един път. Абе не знам, ама моята кола няма никакви спирачи. Бате, приклещиха ме, разкарайте се! Махайте се от руснака, ей! Бате, ще ме убият! Ей! Бате, е, това са тролери мръсни! Ами, ту имахме късмет, ту нямахме, имахме доста грозни загуби и просто нямаше как да ги включа, но все пак в началото видяхте за какво става дума. Затова съм ги сложил и тези моменти. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!